момент се оказа, че няма да пристигне да участва Алекс Фиорио, един от добрите италиански пилоти. А Патрик Снайерс ви е много добре познат. Той стартира за първи път на Рали Златни през 1987 година. Тогава успя да го спечели. По-късно през 90-та година той се класира трети. Вероятно си спомняте това интересно състезание, когато на последния скоростен пробег Виница Табатон успя да изпревари Снайер с 3 секунди и Трокман с 2. Това бе, може би, най-сериозното състезание, което сме наблюдавали у нас. Сега, при мен има една радиостанция, която вероятно ще ми, която вероятно ще науча времената на първите. През миналата година най-бърз тук на това трасе, което е 3 км и 800 метра, бе Сезар Барони, който измина това разстояние за 2 минути 28 секунди. 3 км и 800 метра. Патрик Снайерс е един от най-добрите пилоти в Европа в момента. През миналата година участва и в кръг от световния шампионат. Рали Сан Ремо, тогава той успя да се класира на трето място. Неговият автомобил Ford е един от най-модерните в момента, с мощност от близо 400 конски сили и 360-70, не е много ясно, с 4 движещи колела, 7 степен на скорост на кутия секунди. Преди да потегли Патрик Снайер, човека, който ще направи интересно състезанието през тази година, предполагам сте гледали с нощи Супер Моторспорт, в което той каза, че при всички положения е дошъл за да спечели състезанието, и на закачката, която отправи към него Густаво Трелес, който ще видим след малко с номер 2, той каза, Густаво Трелес може би ще стане първи, но не точно на това рали. Времето вчера бе много лошо, валя проливен дъжд и ние всички бяхме малко поплашени, особено пилотите, бяха приготвили зимни гуми, т.е. мокри гуми. Но днес слънцето грейна, така че вероятно поне тук ще се кара с гуми за сухо. Вчера след обед, след прегледа, пилотите минаха и по трасето, за да го опознаят. Имам преди точно Алпена. Както ви казах, най-бърз през миналата година бе Сезар Барони, 2 минути 28 секунди. Аз съм убеден, че ето това е колата на Густаво Трелес. Аз съм убеден, че времето му на Барони ще бъде по-слабо от това на Патрик Снайер. Ето секунди ни дълъг от старта на Густаво Трелес, най-бързия южноамериканец, който идва някога в България. Густаво Трелес от екипа на Jolly Club, автомобил Lancia Delta Integrale, така наречената Делтона. Jolly Club е един от най-силните италиански клубове. 2.27 е времето на Патрик Снайерс, което значи, че с една секунда той е по-бърз от Сезар Барони от миналата година. Сезар Барони стана европейски шампион. Явно, че това са му амбициите и на Снайерс. 2.27 за Патрик Снайерс. Всеки момент трябва да разберем какво е времето и на Густаво Трелес. А с номер 4 в момента на вашите екрани е Георги Петров, автомобил Ford Escort от екипа на Tony Racing. Знаете, показахме го този автомобил. Георги го получи преди около 20 дни. Тренира усилено. Той заедно с Стоян Коле, със същия автомобил, ще спорят за добро представяне или най-доброто представяне на български екипажи. Разбира се, да им пожелаем успех. Това е един нов автомобил за Георги. Ето го и той вече е по трасето. До сега вие знаете, в последните 5 години, той се съдържаваше с Volkswagen Golf. Един сравнително по-слаб автомобил, около 200 конски сили и само предно предаване. Сега Георги е вече на един супер модерен автомобил. Автомобил, който разполага и с компютър, който се вкарва в паметта му всичките тези 30 отсечки, така че след финала той ще знае какво става, какво е станало. 2.30 е времето на Густаво Трелес.
Той изостава 3 секунди от Патрик Снайерс. След финала да продължа мисълта си, компютъра ще му покаже къде Георги е вървял добре, къде е сбъркал и така нататък. Ще научим се малко името на, т.е. времето на, на Георги Петров, а в кадър вече е Ванио Паскуали от екипа на Pro Motorsport, също с Ford Escort. Ванио Паскуали, Италия. И така, секунди преди старта на Ванио Паскуали от Pro Motorsport, мобил Ford Escort, вече и Паскуали е по трасето. Доста нервно потегли Паскуали, вероятно чухте, че той кара до максимум обороти, т.е. до момента, в който те биват прекъснати. Това вече ни е прекъсвач. Бил от Ескорт. Така, вероятно чухте, времето на Георги Петров е 2.34 и той изостава с 4 секунди от Густаво Пелес и 7 от Патрик Снайерс. Но Георги, както разбрахте, за първи път стартира с такъв автомобил. Има време да го научи. В момента на старт е Стоян Колев с номер 6 от Инко Рали Тим. Стоян Колев също с Ford Escort. Секунди преди старта. Той има този приоритет от победата миналата година на Рали Хеврос. Вече една година Стоян Колев е зад волана на този Ford. Разбрахте 30 скоростни отсечки, които пред мен са разделени като една торта с най-много проценти. 27 е скоростната отсечка край върбица, която се минава 4 пъти и която е с дължина 22 км и половина всичко. И тази година ще се реши на върбица. Имах възможност да мина по това трасе преди да пристигна тук в Албена. Струва мисля, че е много добро. 2.32 е времето, вероятно чухте, на Ванио Паскуали. Той е с 2 секунди по-слаб от Трелес и с 2 по-бърз от Георги Петров. След малко ще научим времето и на Стоян Колев. Преди години върбица бе много трудна предвид настилката. А сега с номер 7 виждате Сержо Пианецола от екипа на Грифоне Есо, екипа, който е собственик на който е собственост на небезизвестния Фабрицио Табатон. Серджио Пианецола е втори през миналата година шампионата на Италия. Това е много сериозно постижение. Много добър пилот в първото състезание с коефициент 20 в Италия. Пианкавало, рали Пианкавало. Пианецола е вървял много добре. Водил е общо взето колоната, но е получил едно закъснение, което го отпратило на пето място, а състезанието бе спечелено от Джанфранко Конико. Според думите на менеджера в момента на Пианецола, той няма да може да се пребори с Патрик Снайерс, предвид това, че първо е млад, второ за първи път стартира в този златни. По трасето е Пианецола. Също с автомобил Ланча. Имайте на предвид, че това е един от най-сериозните екипи в Италия, Грифоне Есо. Има и участие в световния шампионат. Андреа Агини се състезава с Тойота от името на Грифоне Есо в световния шампионат. Табатон каза, че не е прекратил своята състезателна дейност и нищо чудно през следващата година да го видим отново да стартира на Рали Златни. А сега виждаме с 2.39 е времето на Ян Колев. 2.39, а виждате 3 секунди в кадър се подготвя за старт Пиер Джорджо Бедини. Бедини също добър италиански състезател, вече по трасето. Всеки момент трябва да научим времето на Пианецола.
който го и той финишира. Предполагам, чухте. Извинете, 2.35 е времето на Пианецола, а това е Педини. Това директно включване се осъществява благодарение на български морски флот. Това искам да ви кажа, че журналистите разполагат с един прекрасен прес-център, спонсориран от Vivesta Holding, Motopoe, Банка Елит, Quanto Trade, София Франс Ауто, въоръжен с сериозна техника от компютри и така нататък. Просто всичко, което да улесни тяхната работа. И вече Павел Жеков, ето го, е на стартовата линия. Павел Жеков от екипа на Мариан Първи с автомобил Toyota Celica. Единствената сериозна Toyota. С номер 10 това е Курт Готлингер, един от най-бързите австрийци, също с Ford Escort. Както ви казах, Павел Жеков вече стартира на една минута. След Готлингер. С отлични класирания през миналата година в група N с автомобил Mazda. Сега Павел Жеков също премина на сериозна кола. А в момента в кадър виждате Валери Касабов, също с Ланча. Валери Касабов от Шумен. Бедини. Ще научим всеки момент времето на Бедини. Явно е, че никой няма да може да подобри. 2.40 е времето на Бедини. Никой няма да може да подобри резултата, който постигна Патрик Снайерс. Валери Касабов. Вече е по трасето, но има някакви проблеми, защото самото начало той до последния момент е правил своята кола, нямаше бутала. И не мога да кажа, че ланчата се движи както трябва. А след Валери Касаво ще видим Тихомир Златков. Може би. И с това ще закрием предаване. Ето го и Тихомир Златков. 2.33 е времето на Гьотлингер. Четвърто, както чухте, на 6 секунди от Патрик Снайерс. Да проследим само старта на Тихомир Златков, след което ще продължим с програмата Добро утро. Златков е също с Ford Escort, но от група N. Т.е. мощността му е някъде около 300 конски сили. И така, не забравяйте, че следващото ни включване ще бъде в 12.40. А в момента се готви за старт Боби Димитров от екипа на Химимпорт, също с Ford Escort. Ford Escort, подготвен в Италия от фирма Тотоли. Тихо ми е сладко по трасето. Две 53 е времето на Павел Жеков.